Здравейте, казвам се Андрей Първанов и съм част от екипа на Top Hospital Service, фармацевтичен отдел. Днес искам да ви представя един от нашите уникални медикаменти на компанията Celltrion, а именно Remsima Infliximab. Remsima са по две форми, интравенозно и точно медикамента, който искам да ви представя с неговата уникалност е субкутанната форма. Първият единствен Infliximab подкожно поставяне. Преимуществата, че значително подобрява качеството на живот на пациентите, а именно могат сами да се обслужват. До 28 дни може да стои на стайна температура, което улеснява много пациентите. При неналичието на хладилна камера може спокойно да постави ремсимата. Високо постигане на серумни нива в сравнение с всички представители на групата Infliximab. За повече информация обърнете се към вашия лекуващ ревматолог или гастроентеролог. Благодаря за вниманието.